Здравейте, в това видео за разнообразие ще ви покажа два супер ефтини смартфона от Honor. Знаете, Honor са под бранд на Huawei и техните смартфони винаги са по-ефтини от тези на основния им бранд Huawei. С други думи, ще видите два наистина много ефтини смартфона. Казвам се Николай Великов, а това са Honor 7S и Honor 7A. Смартфоните са ни предоставени директно от Honor България, за което им благодаря. Казах ефтини, разбирайте наистина ефтини. Толкова са ефтини, че на моменти се чудих защо изобщо пускат чак толкова ефтини смартфони през 2018 година. Целта, разбира се, е да имат модели във всеки ценови клас, така че чудението приключва. Honor 7S е по-ефтиният от двата. В Технополис, например, цената му е 229 лева с ДДС. А това е много малко за смартфон през 2018 година. За да си го представите, флагманите вече струват между 1500 и 3000 лева, средният клас скочи на 800 до 1000 лева, или 1100-200 дори на моменти, а ниският е около 300-400 лева. Е, този струва 229. Honor 7S е с пластмасов гръб. Рамката отстрани също от пластмаса. Бях забравил какво е усещането на пластмасата и очаквах малко да ме подразни. Честно казано, хареса ми. А самата сглобка е страхотна. Honor 7S изглежда и се усеща супер здрав в ръката. За да го повъхнят максимално обаче, Honor са премахнали дори сензора за пръстовите отпечатъци в Honor 7S. Нямам представа колко се спестява с премахването на този сензор, но предполагам при евентуални големи количества продадени смартфони, икономията става смислена. Това, разбира се, не е болко за умиране. Аз дори махнах изцяло заключването и го отключвах само с слайд, като през доброто старо време. И беше окей. Все пак, имайте го предвид. Honor 7S няма сензор за пръстови отпечатъци. Honor 7A е по-скъпият в кавички, а това в повечето случаи означава и по-добрия. Той струва 279 лева в Технополис. Разликата в цените на двата смартфона обаче е малка и затова е добре да внимавате, за да вземете максимума за парите си, ако се спрете между тези два смартфона. Honor 7A също има пластмасов гръб и сглобката му също е солидна. Забележете обаче, че Honor 7A вече има сензор за пръстови отпечатъци и той работи добре, без никакви проблеми, нямам забележки. Слагам точка в полза на Honor 7A. Honor 7S има 5,45 инчов LCD дисплей с 720 на 1440 пиксел резолюция в съотношение на страните 18:9. Ако ни харесвате прорезите, супер, защото Honor 7S няма прорез. Въпреки че 5,45 инча звучи като голям екран, в това модерното съотношение на страните 18:9, той си е едно доста компактно устройство. А аз си падам по тези компактните смартфони. Окей, допадаме. При Honor 7A нещата отново са по-напред обаче. Дисплеят му вече е с IPS LCD матрица, цветната температура е по-добра, като има и настройки, с които да регулирате топлината на екрана според личните ви предпочитания. А ако активирате iComfort функцията, направо си е удоволствие да гледате този дисплей. Дисплеят е малко по-голям, 5,7 инча, отново с резолюция от 720 на 1440 пиксела и 18:9 съотношение на страните. Отново прорез няма. Една идея по-голям е, но като цяло смартфон също е супер удобен в ръката и при работа с една ръка. Окей, даже супер. Преминавайки към хардуера, разликите между Honor 7S и Honor 7A се засилва. Разбира се, отново в полза на Honor 7A. Honor 7S, или по-малкият и по-евтин смартфон, работи с MT6739 чипсета на MediaTek. Става въпрос за 4-ядрен чипсет с общо 4 Cortex A53 процесорни ядра, клокнати на 1,5 ГГц и PowerVR GE8100 графичен ускорител. Силните страни на този чипсет са, че поддържа LTE, VoiceOver LTE, по-модерния H265 кодек и две SIM карти, като забележете, и двете могат да работят с 3G или 4G мрежи едновременно. А това е важно, много важно. Окей, това са плюсовете. Минусите са, че е слабичък, особено за 2018 година. Вижте, резултатът на Honor 7S в Antutu е едва 45 000 точки. Очевидно, говорим за входно ниво смартфон тук. Да, той има всичко, което би трябвало да има един смартфон и може да прави всичко, което би трябвало да може да прави един смартфон. Просто го прави
по-бавно. Но пък го прави за 229 лева с ДДС. Предлага се с 2 ГБ RAM и 16 ГБ вградена памет. За вградената памет няма притеснение. Има и слот за microSD карти, отделно от слотовете за двете SIM карти. Тоест, можете да използвате две SIM карти и microSD карта едновременно. На всичкото отгоре поддържа USB on the go функционалността и можете да боднете флашка и без проблем да гледате любимото си сериалче, например. При Honor 7A ситуацията отново е далеч по-добра. Той идва с Snapdragon 430 чипсета на Qualcomm и се предлага в две версии. 2 ГБ RAM за 16 памет и съответно 3 ГБ RAM и 32 ГБ предена памет. Супер! Honor 7A вече си хвърчи на фона на 7S. Е, чак да полети няма, но резултатът му в Antutu вече е 59 000 точки. И тази разлика се усеща значително. И напомням, струва под 300 лева с ДДС. Honor 7A също има слот за microSD карти, който също е отделно от слотовете на двете SIM карти. Така че отново няма да имате проблем с наличната памет. Можете да го използвате с две SIM карти и една microSD карта едновременно, което отново е супер. Преминавам към камерите. Основната камера при Honor 7S е 13 мегапиксела с Face Detection Autofocus и LED светкавица. Няма как да го сравнявам с топ камерафоните на пазара, но се справя задоволително. Ще свърши работа. Може да записва видео с до Full HD резолюция и стерео звук. Няма нито оптична, нито цифрова стабилизация, но това се подразбира от цената. Предната камера е 5 мегапикселова с фиксиран фокус и отново записва до 1080p видео. И тук има LED светкавица, която да подпомогне нощните селфита, че иначе е сложно. И при камерите обаче Honor 7A е по-добър, не е изненада вече. Основната камера е с 13 мегапикселов сендър, 2.2 бленда и Face Detection Autofocus. Камерата прави изненадващо прилични снимки през деня. Има и HDR режим на снимане и поддържа отново 1080p запис на видео с стерео звук. Разбира се, няма оптична или цифрова стабилизация на изображението. При слаба осветеност нещата не изглеждат чак толкова добре, което приемам за нормално за смартфон в този ценови клас. Предната камера е 8 мегапикселова и също е една крачка пред 5 мегапикселовата в Honor 7S. Селфитата са окей, има и режим за разкрасяване, който изчиства някои от недостатъците по кожата ви и прави снимките изглеждат по-малко реални, но можете да го изключите, ако желаете. Honor 7A като един модерен смартфон използва предната камера и за нашумялото напоследък лицево разпознаване. Тоест, много е модерна работа тук. Лицевото разпознаване работи добре и е приятна алтернатива на пръстови отпечатък. Не е толкова сигурно, но пък е доста удобно. Като цяло, добре е, че го има. Батерията на Honor 7S е 3020 мАч и ще издържи цял ден натоварена работа. Под работа, разбирайте, по-скоро гледай на клипчета, отколкото някаква сериозна или отговорна работа, но батерията на 7S ще издържи. Смартфонът има икономичен чипсет и голяма батерия за този размер и резолюция на екрана. Зарежда се през microSD порт, а горе между другото има и 3,5 мм жак за слушалки. В случай, че обичате да слушате музика, това вероятно ще ви хареса. Honor 7A има 3000 мАч батерия и му стига за този процесор и този размер на екрана с тази резолюция. Honor твърдят, че дори ако сте heavy user, батерията ще стигне за цял ден работа с едно зареждане и аз съм склонен да се съглася с това. Зареждането става през microSD порт отново, тук долу, а горе има отново 3,5 мм жак за слушалките, което знаем, че е добре. Да кажем, че на тема батерия и слушане на музика, Honor 7S и Honor 7A са еднакво добре обезпечени. Всъщност и на тема софтуер са долу-горе еднакво добре. Honor 7S идва с MIUI 8.0 на базата на Android 8.1 Oreo, а Honor 7A с MIUI 8.0 на базата на Android 8.0 Oreo. В общи линии едно и също. В заключение, Honor 7S е възможно най-евтиният вариант за смартфон и идва със своите ограничения. Бих казал, че е подходящ за начинаещи смартфон потребители, които нямат големи изисквания към смартфона. Стига им просто устройството да изглежда добре, да има стабилен корпус, надежна телефония и яка батерия. Това е. Honor 7A от своя страна вече си е едно наистина разумно предложение за парите си. На практика си има всичко. Има готин дисплей, работи добре, има си доста приятни камери, яка батерия и в общи линии всичко необходимо. Успях да подкарам дори PUBG, разбира се, при ниска резолюция и поиграх малко. Накъсва, разбира се, тук там, дори при ниска резолюция, но може да се играе. Колкото до Asphalt 9 Legends, той си върви без проблем. Тоест, ако трябва да избирате измежду тези двата, или пък от мобилните оператори предложат Honor 7S или Honor 7A, Honor 7A определено е по-добрият избор. Още повече, че при тази малка разлика в цената, доплащането до Honor 7A
едва ли ще е проблем. Това от мен. Естествено, ако видеото ви е харесало, абонирайте се за канала, че скоро се създават няколко доста интересни смартфона. От мен, разбира се, бъдете здрави и бъдете добри. Това е пътят. До скоро!